Пари, изхарчени за забавление, не са грешно изхарчени. И си разтепи главата. Какво мислиш за българските балове? Че са леко пародия, често казвам. Че са всички много големи тарикати. Абсолютна простотия, мазало, прекалено много неща, прекалено много хора, прекалено много рокли, работи, пари бръснати, абсолютно безсмислено за мен. Какво може? Защото е излишно пръскане на пари, някакъв безмислен шоу-оф. 12 години съм го търпял това даско, сега накрая ще завършва. Могат да бъдат доста по-яки, ако хората не ходят на чалга. Ти, кой клас? 12-тия. 12-тия. Купи ли си костюм за бала? Да бе, даже днес ходих да ми го шият. Не мисли ли, че баловете са много грешно изхарчени пари? Горе-долу тесен семейен кръг, 80 човека. Грешни са, да. Защото може да отидеш на някакво много яко място за тия пари и да си прекараш 100 пъти по-яко. Между другото, при 1-2 години имаше някаква благотворителност за парите, които се дават уж за балове, да се купат тениски, обаче парите да се дарят, което беше окей. Аз се опитах поне в нашата